А сега продължаваме с една тема с отправна точка 10 октомври. 10 октомври е Европейския ден на донорството. И това ни даде повод днес да поканим в нашото студио Тодор Мангъров. Той е председател на Асоциация пулмонална хипертония. Здравей, ще си позволя да ти говоря на ти, защото отдавна се познаваме. Асоциация пулмонална хипертония всъщност с съдействието на Изпълнителната агенция по трансплантация ще дадат начало тази година на седмицата на донорството, която се организира традиционно в България. Какво организирате вие и какво ще представлява този старт? Здравейте, госпожо Циколова. Благодаря ви за поканата. Наистина се познаваме от много отдавна, така че съвсем нормално е да говорим на ти. Радвам се, че тази година Асоциация пулмонална хипертония беше поканена от Изпълнителна агенция по трансплантации като партньор при организацията на Европейския ден на донорството. Персонално ние участваме в организирането и подготовката на изложба, която ще бъде открита на 10-ти, която е началото на Европейския ден на донорството. Изложбата ще се организира пред градинката на Кристал, ще представлява 28 фотоса, част от които са информационни с това какво представлява донорството, защо донорството в България е толкова трудно да се случи, какви са митовете свързани с донорството. Също така има и 16 фотоса, в които известни български личности подкрепят тази благородна инициатива. Техните ликове са отразени на фона на есета, които Изпълнителна агенция по трансплантация получи чрез обявяване на конкурс за миналогодишния ден на донорството. Сега в момента тези есета са на разположение на гражданите да се запознаят с тях и с инициативата ни. Всъщност, вероятно, много, много от нашите зрители не знаят, че има белодробни заболявания, които се лекуват само с белодробна трансплантация, че в България белодробната трансплантация не може да се случи и че всъщност това е един процес, който изисква много добра колаборация между много институции, голяма част от които не са български. Най-сериозният проблем е, че действително в България все още не се случват белодробни трансплантации. Аз съм председател на Асоциация пулмонална хипертония. Това е едно изключително тежко, рядко заболяване, което в стадиите си на протичане не бих използвал думата лекува, по-скоро думата е поддържане на състоянието на пациента с медикаменти, но в последния стадий това заболяване задължително се лекува чрез белодробна трансплантация. В момента в България има около 7-8 пациента с заболяването на пулмонална хипертония, които се нуждаят от белодробна трансплантация. За щастие, една от белодробните трансплантации, които беше осъществена успешно на български пациент, е на пациент точно с заболяването пулмонална хипертония. И нашата надежда е, че съвсем скоро ще стане факт и първата успешна белодробна трансплантация в България. Има такива надежди? Има такава организация вече? Нямам точна информация, но съм абсолютно убеден, че нашето здравеопазване е на високо ниво и се работи в тази насока, тъй като в някакъв по-ранен етап на тази година имаше намерение действително от български лекари, които са на много високо ниво в трансплантологията в България, да осъществят такава белодробна трансплантация. Впоследствие тези намерения останаха малко на по-заден план. Продължават да се насочват хора, нуждаещи се от белодробна трансплантация в европейски клиники. Не знам това до кога би продължило и кога действително би могло да се работи и да се очаква първа успешна белодробна трансплантация в България. Имаме верния човек, който може да ни помогне в разтълкуването на въпросите, които задаваш. Доктор Мариана Симеонова, директор на Изпълнителната агенция по трансплантация, е на скайп линията ни. Тя е в момента на конференция в Лисабон. Затова я включваме по скайп. Доктор Симеонова, здравейте! Здравейте!
Фокусирахме се в така, дни преди старта на седмицата на донорството в България върху белодробните трансплантации, тъй като това е един от, така, една от видовете трансплантации, които в момента са под въпрос. Българските пациенти или пътуват до Виена, ако се създаде такъв шанс, или чакат, докато Господ реши. Да започнем от въпросите, които Тодор Мангъров зададе тук в студиото. Дали пък това би могло да се случи в България в близко бъдеще? Аз мисля, че да. Това би могло да се случи. Лекарите, които участват в такъв вид трансплантация, работят. И аз харесвам начина, по който подхождат. Чувате ли мен? Да, чуваме ви много добре. Да, начина, по който подхождат, защото една трансплантация по принцип обединява много специалности, много дейности, особено когато се касае за такава тежка и сложна трансплантация, и в този случай трябва да има подготвени екипи и за предтрансплантационна оценка и подготовка, за операция, за реанимация и след трансплантационно наблюдение, така че това ще се случи, но така би трябвало да стане, когато екипите са подготвени напълно, защото това е нещо, което не се е случило и би трябвало да не се обучат хората. А дали можем да сметнем колко време има до тогава? Може би най-точно ще отговорят наистина лекарите, които работят. Това са хирурзите, пулмолозите. Има вече проведени обучения, предстоят такива обучения, включително и в Виена. Има контактите, тъй като нашите лекари са добре познати сред средите на европейските лекари, така че те имат също контактите, ние каквото можем ще помогнем и помагаме. И това ще се случи, убедена съм. Просто трябва наистина да бъдем много сериозни и да подхождаме правилно. Доктор Симеонова, след малко ще включим от Виена Таня Боргоджийска, една българка, която беше трансплантирана, получи своя втори шанс, получи белодробна трансплантация в Виена преди около 2 месеца. Знам, че доста усилия коства това както на пациентската организация, както на самата Таня, така и на изпълнителната агенция по трансплантация, тази операция да се случи. Може ли да разкажете малко повече как се стигна до тая възможност? Да, Таня е всъщност втория български гражданин, който е с трансплантиран белодроб. Всъщност нещата се случиха така. Когато започнахме работа с екипа ми в агенцията, се оказа, че има абсолютен отказ от страна на Европа и въобще на Виенската клиника да приема български граждани. Мисля, че ние направихме правилен анализ и решихме, че слабото място е това, че винаги, когато искат отговор и търсят връзка, трябва да има човек, който може да отговаря. Това е едно сътрудничество, което не е лесно, така че ние поехме този ангажимент. Аз се свързах с професор Клепет, посрещнах се с него лично, след едно част разговор, той каза, че приема Стефан, който ми е първият български трансплантиран пациент, и още няколко човека, така че аз веднага се засилихме, заедно тогава и с Тодор се запознахме, да приготвим следващите хора, разбира се, лекарите, които са безкрайно добри, оценяват хората. И предложих, аз напомних на професор Петко, че обещава още няколко човека, а това се случи. Той прие, вече имаме 4 човека записани, 5 и 6 са в подадени като документи. Другото, което се случи отново, даже повече, да, отново благодарение на хората, които даряват в България, е това, че ние подадохме бял дроб към клиниката в Виена и към европейски страни, което означава, че хората, дарили органите на починалия близък в България, спасиха и Таня, и Стефан, защото благодарение и на тях беше даден шанс на Таня и на Стефан. И аз много се радвам за тях това. Много ви благодаря за времето, което ни отделихте. Успех на конференцията ви желая. Ще се радваме да бъдете наш гост по-нататък, когато отново сте си в България. Връщаме се в студиото на BIT, където е Тодор Мангъров, председател на Асоциация пулмонална хипертония. Това, с което завърши доктор Симеонова, е, че всъщност България вече сравнително активно участва в мрежата Евротрансплант. За да не отнемаме от нейното време, ще се опитаме двамата с теб да обясним на нашите зрители какво всъщност е това и защо е толкова важно ние да сме част от тази обща европейска мрежа.
Огромна благодарност на доктор Симеонова за неуморната и денонощна работа. Тя работи наистина денонощно. Тези успешни белодробни трансплантации, две на брой на български пациенти в чужбина, в момента се осъществиха изцяло благодарение на факта, че се получи много добро взаимодействие между нашата здравна система, Агенцията по трансплантация и програмата Евротрансплант, в която така водеща роля има този лекар, който тя спомена, професор Валтер Клепетко. Благодарение на неговата добра воля и на изключително добрата воля на Агенцията по трансплантации да се дадат органи на български починали граждани. Тоест български донори, които при част от органите не могат да се трансплантират в България. Точно така. При възникване на донорска ситуация, да кажем, бъбреците могат да се трансплантират в България, черния дроб може, сърцето може, но белия дроб не. По линия на Евротрансплант, белия дроб в някои случаи заминава за страна от Европейския съюз, където чакащ пациент бива трансплантиран. Не е задължително орган, който идва от България, да бъде трансплантиран на български пациент. Органите се трансплантират вследствие на сходимост между реципиента и органа. Тоест, важни са медицинските критерии, а не националността. Точно така, но когато ние активно участваме с наши органи към програмата Евротрансплант, това означава, че ни се повишава рейтинга към тази програма и ние можем да участваме възможно повече трансплантирани, успешно трансплантирани български граждани. Тоест повече български пациенти да заминават в чужбина, когато не може да им се помогне тук и да получават своя втори шанс, както е в случая с белите дробове в Виена. Точно така. Таня Боргоджийска, втората българка, която е получила белодробна трансплантация в Виена, сега е на скайп. Тя все още е в Виена. Таня, здравейте! Здравейте! Как се чувствате първо? Добре, много добре. Таня, разкажете ни малко как се развива вашия живот след трансплантацията. Знаем, че в началото на август се е случила операцията. Какво се случи с вас след това? Еми, в момента се възстановявам. Имам преизписана физиотерапия. Все още мускулите са ми много слаби. Затова ходя на физиотерапия. Все още ме нагласяват лекарствата. И така. В момента ходя на контролни прегледи и съм под постоянно лекарско наблюдение. Какво е различното в начина, по който се чувствате от преди трансплантацията и сега? Дишам. Определено да дишам много по-добре. Чувствам се много по-добре. Не се изморявам както преди. Мога да се изкачвам стълбите без да се задъхвам. И това е чудесно. Това ще промени ли живота ви от тук нататък? Какви планове правите сега, които преди не сте можела да направите? Ще го промени определено към по-добро. От тук нататък всичко, каквото и да реша да направя, ще е много по-добре, отколкото преди. Доколкото ми е известно, около месец още има от възстановяването ви във Виена. Нали така? Да. Горе-долу, надявам се към края на октомври да ме направят последната бронхоскопия и вече в началото на ноември да се прибера в България. Какво планирате да правите, като се приберете в България? Първата година нямам големи планове, тъй като ще трябва да се връщам на един или два месеца тук за прегледи. Отделно в България ще бъда под наблюдение от моите лекари, които съм лекували преди това. Така че първата година ще е общо взето напред-назад от Виена до България и обратно. И така. Тъй като
Така че първата година нямам кой знае какви планове. Просто да се пребера в къщи и да се видя отново със семейството си. А след това, вие сте млад човек, имате много възможности. Как си представяте бъдещето сега, когато той изглежда така по-богато на възможности? Ох, ами, честно казвам, не съм мислила много за това. Всичко стана много бързо. Ние чакахме доста и в този момент, в който въобще никой не го очакваше, нещата се случиха. Просто се надявам от тук нататък живота да е нормален. Това е всичко, което искам. Много, много благодаря за времето, което ни отделихте. Стискам палци всички мечти и желания да се сбъднат по най-добър начин. И здраве преди всичко ви желая. Таня Боргоджийска, втората българка, получила белодробна трансплантация във Виена. Мечтая си живота и да е нормален. Таня засегна един много важен аспект от белодробната трансплантация. Това е след оперативния възстановителен период. В момента, до 3 месеца след извършването на самата трансплантация, тя е в Виена и ще продължава да бъде още месец, както каза, за след оперативно проследяване и възстановяване, рехабилитация. Много е важен етапа, който е от тези 3 месеца, месеца в момента, в който се прибере в България, до навършването на една година след трансплантация. Този следоперативен трансплантационен период в България е трудно да бъде проследен. Поради тази причина, това, което тя каза, че ще се връща в Виена на всеки 2 или 3 месеца, за да продължава проследяването, е един момент, който беше засегнат в разговорите ни с професор Клепетко и миналата и по-миналата година. Той желае съдействие с българската здравна система, за да може тези пациенти успешно да бъдат проследявани в България, а не да се налага ходене до Виена и там на всеки 2-3 месеца този пациент, който е претърпял толкова сложна манипулация, да се налага да пътува 1000 км до Виена, за да му бъде проследено състоянието. Тоест, когато говорим за белодробни трансплантации и за това, че те може би в някакъв момент ще бъдат извършвани и тук, всъщност има доста работа да се върши, защото не само операцията трябва да бъде направена, а и доста труд и знания за след това са необходими, за да може този човек наистина да бъде здрав. Както каза доктор Симеонова, белодробна трансплантация в България все още не е възможно да бъде извършена, защото това е един изключително сложен, комплексен подход към пациента. Необходимо е този пациент да бъде обгрижван до момента, в който настъпи събитието на трансплантацията. Необходимо е самата трансплантация да бъде направена от мултидисциплинарен екип с изключително голям опит, знания. Необходимо е да участват лекари от много специалности. Имаме много добри специалисти в България, но в момента все още специалистите нямат опит, тъй като няма направена все още успешна трансплантация в България. След като се извърши тази трансплантация, е необходимо рехабилитация, възстановяване и проследяване. Целият този процес отнема на пациента около година и половина до 2 от живота му и в всеки един момент, в който този процес не е извършен качествено, съществува риск за здравето и живота на пациента. Нещо, което екипите от Австрия не си го позволяват и поради тази причина се налага на всеки 2 до 3 месеца пациента да пътува до болницата в Австрия. На финала на този разговор ми се иска да погледнем и към хората, които правят всичко това възможно. И го правя основно, защото всеки път, когато говорим с доктор Симеонова за трансплантации, тя казва, че най-важното в трансплантациите е донорството. Предстои една седмица с много събития, които са адресирани най-вече към хората, които не са пряко ангажирани с трансплантациите и донорството. Имаш ли информация, освен вашата изложба, къде другаде хората могат да се информират малко повече, всъщност какво е донорството, на кого е нужно, на кого помагаме?
Мисля, че най-пълна информация в момента по отношение на това какви са, каква е реалността за донорството в страната не може да се получи на сайта на Агенция по трансплантации, също така и на сайта на една инициатива, която е национална кампания в подкрепа на донорството. Сайта е bgdonor.com. Там основната тема, която се засяга, това е пречките, които съществуват в обществото ни, за да не се случва донорството с такава честота, каквато е в страните от Европейския съюз. Основен проблем в България за съществуването на донорски ситуации е липсата на съгласие от страна на близки на загинал или починал пациент в мозъчна смърт. Много често това този отказ се получава вследствие на една такава вкоренена убеденост в тези хора, че ще се злоупотреби. Това може са би митове, на недостатъчно добра комуникация от страна на институциите. По-скоро недостатъчна информация. Да. Все още съществува убеждението в тези хора, че от едни, насъдено от едни филми от преди 10-15 години, в които отвличат хора и ги разфасоват и им продават органите. Това може да се случи, но е криминално деяние и е подсъдимо и всъщност, България не се, не се набляга на тази страна на, на това криминално деяние. И всъщност ще завърша тази твоя теза с абсолютната убеденост на много лекари, които говорят по темата, че всъщност в България няма никакъв потенциал технически, персонален, кадрови това да се случва. За да се случи една успешна трансплантация, е необходимо да се случи, да се направи успешна експлантация, а това става от екип от лекари и специалисти в болнична обстановка и под специален лекарски надзор на лекар, който се нарича координатор, за да може целият този механизъм да е успешен. Много хора са ангажирани по веригата. И е неуместно в момента да се говори за каквато да е форма на злоупотреба. Много ти благодаря за времето, което отдели. Аз се надявам да сме повдигнали завесата на тази тема. През цялата следваща седмица ще има събития тук в София и в много градове от България, които ще разказват на хората за това какво е донорството, какво са трансплантациите. BIT ще проследи тези събития и ще разкаже на своите зрители.